На нашата конференция днес имаме представители и от фирма CallFall, Таню Цанев, който ще ни разкаже малко повече за себе си и за това с какво се занимава фирмата. Здравейте, аз съм търговски менеджер на CallFall. Ние предлагаме облачни решения за обслужване на разговори, както вътрешни, така и т.е. изходящи, така и входящи разговори. И днес сме тук, тъй като може да бъдем полезни на повечето онлайн магазини за подобряване на комуникацията с клиентите, обслужване на поръчките, подобрение на продажбите и целият този процес с тях. Като най-новото решение, което предлагаме в момента, е чат-бот. Това е автоматизирана комуникация с клиентите. По този начин стигаме много по-близко до самите потребители, тъй като каналите за чатбот платформата са всички приложения за съобщения като Messenger, Viber, WhatsApp и по този начин самите клиенти се чувстват по-комфортно, а същевременно пък търговците, т.е. онлайн магазините, не им се налага да поддържат човешки ресурси, така да се каже, един робот ги замества в приемането на поръчка и отговарянето на някакви по-общи въпроси. Това е накратко. За повече информация може да видите и на самия щанд на CallFall. Благодаря ви!